Здравейте, казвам се Геннадий Георгиев и съм координатор на партия Величие за област Шумен. Искам да поканя всички истински хора, които бяха до мен и подкрепяха всичко, което правим в партия Величие. Искам да поздравя още веднъж всички, които бяха рамо до рамо. Стояхме на всички предизвикателства. Обиколихме цяла Европа, за да покажем нередностите, които се случват в България. 20 и 21 е ден, в който ние всички ще се съберем на мястото, където всичко започна, а именно исторически парк, неговия рожден ден и цялата битка, която беше в защита на този обект. Той наистина стана исторически и той наистина създаде историята. Така че, благодаря ви още веднъж на всички, ще се радвам да се видим там. За тази цел сме организирали транспорт от центъра на Шумен ОМВ в 9 часа на 20 юни ще тръгне автобус. Молбата към вас е всеки, който има желание да пътува с автобуса, нека да ми пише, нека да се свържи с мен, за да можем предварително да знаем колко човека ще ползва този транспорт. Така че бъдете здрави, бъдете енергични, бъдете активни. Очакваме ви на празненството, очакваме ви на Деня на победата в исторически парк и който има желание, нека свържи с нас, за да му осигурим транспорт.